смешно, но опасните работи. Чешките да се пиеш са много опасни. Това е минало. Бутта се. Не пускат децата. Дай да седнем сега, докато няма никой. Сядай, сядай. Дай да седнем малко, докато няма никой. Само нощта, оле, само нощта, оле, само нощта, оле. Едно, две, три. Само нощта, оле, само нощта, оле. И пак. Едно, две, три. Само нощта, оле. Аре, чао. Опа! Давайте! Ето ги виж, сега качват се, където сега качват се хора. Чава, ако му дадеш тесно, да се вижда. Ще дадеш малко брътки на глава. Няма къде да бъде това. Ай! Няма. Развиден сте? Влизам, ще меси. Чакай малко. Леко бе, господине! Господин! Поставих рекозерото. Здравейте, приятели! С днешната серия започваме една голяма част от проект Самозащита, която е как да защитим децата си. Как да ги предпазим от уличното насилие, от насилниците, как да ги водим по улиците и всички онези полезни съвети и знания, принципи, които ние ще приложим, за да защитим децата си. Кое беше важното тогава, когато невнимателният гражданин минава покрай нас? Дали ще е пиян, дали ще е пешеходец, дали ще е грубиян, дали ще е... какво беше? Да, за палянката. Където и да се движите, вие сте телохранител на вашето дете. Естествената бариера между Да, както оръжието ще бъде между нас и противника, така и родителя е между детето си и човека, който... Минете човека, който ще... Без значение, няма от какво да се притеснявате. Няма защо да се притеснявате, че ще трябва, ако трябва, да, ще го отведете така, както се отвежда. Детето ви минава отзад, тогава, когато опасността е отпред, вие понасяте. Дали удар, дали сблъсък. Ако деянието е отзад, тогава детето трябва да мине отпред. Ето на движение, минава отпред и се изнася. Избягвайте случая, когато ще сте в гръб с човека. Но тогава, когато нямате избор, от първостепенно значение кое? Детето. Добре, детето.
Вие ще сте с гръб. Той детето не спира То никога. не спира, да. И вие не можете да се сърдите. Нали знаете, хвърква топката и след топката е детето. То ходи, крачи, хвърчи и в очи. И вие сте тези родители на пипай, които трябва да опазите детето си. Ето това пипане. Много обичат да пипат. Нали пипайте детето? Да, буските, да пуски. Да, не. Ето, ви го отстраняват. Най-добрият случай на детето е тогава, когато ние сме с лице. С лице към опасността. Искам само да го Добре, цокам. ето. Добре. Да цокате мен. Да, да. Нали знаете, пипането това в нашия свят са зарази, вируси. Бела не спря това дете. Всякакви хора вече има по улицата, злонамерени, Ето зломислещи. Именно. Никога не знаеш. Така че, ела, избяга. Това е другата опасност. Другата опасност. Пускате го ми го там са колите. Оп. Ела. Затова другото правило, приятели. Трябва да държите детето си за ръка. Ама да го държите здраво. Не да го хванете за пръстчетата и да го кълчите, а трябва здраво да го хванете тук за ръката. Китката, нали? Да, ето покрива. Избяга. Дай да покажем. Значи не тук да го хващате, а го хващате тук. Ето тук. Тук. Така не може да се откъвне, да. Така не може. Така както ще задържаме противника. Само че бойната форма. Ела детето, ела. Не я правим, а я държим тук. Защо? Защото ръчичките са нежни. Защото ръчичките са нежни. Децата са палави, особено енергичните. Веднъж може да се нарани, втори път ще се отскубне. Държи се тук. Ето вижте, сега тя е много палава, но няма да може да се дръпне рязко. Защо ни е необходимо? Идва опасността. Идва опасността. Оп. Можем да отведем напред. Чакай. Назад. Чакай, Мария. Една буска. Напред. Оп. Оп. Когато го държим... Хубавите буски не мога искам да... Когато го държим само за ръка, тази ръка не ни позволява движението. Детето се измъкне. Оп! Измъкне. Наистина се измъкне. Когато го държим с хвата, който трябва да отиграете със собствените си деца, тук, тогава детето ви няма къде. Ще можете крепко да го държите. Държите ли го крепко? То е много сладичко. Много, да. Много е хубаво. Може да го защитавате. Веднъж с гърба си, което Толкова не е сладичко, най-препоръчителният вариант. Чакай. Веднъж с лицето си. Да, ама аз искам само... Хванете за китката. Вижте. Я да видим тук. Виж, дай с камера. Виж как сега оп, отскупа се. Понеже на нея ще е трудно да покажем прихващането. Значи, приятели, вижте. Това след това ще го учим тогава, когато ще имаме действието срещу въоръжената ръка. Значи казахме, не държим тук детето. Ела детето. Не тук. Не и тук. Не и тук. Тук е слаба връзка. Държим го ето тук. Тук. И тогава може да го водим. Да, китката към пръста. Ето тук. И тогава можем да направляваме цялостното действие, на който иде. Можем да извършим прехвърляне от ръка на ръка. Ето, оп, хванахте. Ето и сега, когато трябва да го поведем, вижте, не е тук, малка ръчичка, слаба ръчичка, тук. Щак, тръгваме. Ще завъртаме. Знаете, всяко едно дете се дърпа, не искам пусни ме, той ще опита да ви отвори ръката, но няма да може. Сега ще трябва да прехвърлим. Ето. Да го покажем на всички, както го правим в бойната школа. Айде, дете. Взимаме детенцето, то тръгва с нас. После ще имаме специални неща, малко докато се разрасне и малко да имаме и дъх бюджетен. Ще излезем навънка, сред улиците, по стълбите, в асансьорите, в автобусите,
Нашите в приятели рейсовете. могат да ни подкрепят, могат да ни помагат. Който иска, добре дошъл. Искрено ще сме благодарни. you